Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. И днес има сражение в автономната област на Горни Карабах. Продължаваме темата от вчера с гледната точка към конфликта на посланника на Азербайджан у нас. В коментар от Съединените щати ще научите повече за борбата с фалшивите новини в социалните мрежи. Най-напред вижте най-важното, което се случи днес по света. Военният конфликт на Горни Карабах продължава с цивилни жертви и от двете страни. Армения и Азербайджан се обвиняват взаимно за удари на територия извън на Горни Карабах. Ереван съобщи за азерски обстрел с дрон на цивилен автобус в Варденис. Според Азербайджан, арменските сили обстрелват Дашкесанския район. Чуждестранни дипломати, сред тях външните министри на Австрия, Сърбия, Канада и Великобритания, призоваха към прекратяване на огъня. Съветът за сигурност на ООН ще проведе днес извънредна среща във връзка с конфликта. Броят на починалите от COVID-19 в света надхвърли 1 милион души. Почти половината от тях са в Съединените щати, Бразилия и Индия. Действителният брой на починалите вероятно е по-голям. Световната здравна организация ще предостави тестове на бедни и средно богати държави. Тестовете диагностицират коронавируса за минути. Над 36 000 акра насъждения изгоряха в пожарите в калифорнийските винарски райони Напа и Сонома. Евакуирани са над 50 000 жители. 25 000 души са без електричество. Общо на територията на Калифорния горят 27 крупни горски пожара. От началото на годината броят на жертвите на огнените бедствия е 29 души. Френската полиция разтури мигрантски лагер близо до болницата в северния град Кале. В него са живели между 700 и 800 души. Мигрантите са насочени към центрове за настаняване. Основните националности са сомалийци, суданци, иранци, иракчани и еритрейци. 21 души са арестувани. Това е най-голямата операция по рода си след ликвидирането на лагера, известен като джунглата, край Кале през 2016. Както видяхте, жертвите от сблъсъците в Нагорни Карабах се увеличават, а Армения и Азербайджан продължават да се обвиняват взаимно за конфликта. Продължаваме темата от вчера с официалният представител на Азербайджан у нас, посланник Наргиз Гурбанова. С превода ще ни помага Илияна Танасова. Добър ден ви казвам, посланник Гурбанова. Знам, че вие говорите нашия език добре, затова поне въпросите можем да зададем и на български. Кажете, днес всички очакваме да заседава съвета за сигурност на ООН по проблема в Нагорни Карабах. Азербайджан какво очаква от него? Очакваме от Съвета за сигурност към ООН е да изпълнява собствените си решения. През 1993 година, в резултат на окупацията на територии на Азербайджан от Армения, Съветът прие няколко резолюции за пълно безусловно оттегляне от окупираните територии на Азербайджан. И от това означава, че разговорите трябва да се насочат към изпълнението на тези четири решения на Съвета за сигурност. И изпълнението трябва да бъде подкрепено от всички държави членки. Чуваме за увеличаване на броя на жертвите в Нагорни Карабах, но световните агенции не съобщават за броя на жертвите от страна на Азербайджан. Каква информация имате вие? Нека да изясним някои неща. Говорим за това, че за съжаление, 27 септември в ранните часове на деня арменските въоръжени сили започнаха да обстрелват азербайджанската армия и то не непременно в района на Горни Карабах, извън него. Така че те започнаха да обстрелват позициите на азербайджанската армия, но и цивилни.
И това доведе до унищожение в много села от 7 области, които са далече от... Такива обвинения обаче чуваме и от арменска страна. Те също казват, че вашия огън засяга техни цивилни граждани, техни селища. Войната е ужасно нещо. Винаги. Позволете аз да ви задам един въпрос. Какво арменските въоръжени сили търсят в територията на Азербайджан? Можете ли да ми отговорите Разбирам на този ви, въпрос? Разбирам ви, да. Точно за това всички говорят за мир, всички международни сили, включително и Русия, която, знаем, има военна база близо до вас в Армения. При какви условия този мир може да се случи според вас? Азербайджан има най-голям интерес от решаването на този проблем, защото става дума за наша територия, която е окупирана. Нашите хора са вътрешно разселени и много хора са напуснали своите домове. Така че тези обсъждания по политическото уреждане на този конфликт трябва да се основават на тези 4 резолюции на Съвета за сигурност, на решенията на ОИСР за постепенно, поетапно решаване на този конфликт. Бихте ли приели посредник във вашия диалог и кой е най-подходящия посредник според вас, коя държава? Всъщност има една група, групата Минска, с 3 държави, Русия, Франция и Съединените щати, които са съпредседатели. За съжаление, както каза президента на Азербайджан в своето изказване на Генералната асамблея на ОНЕ, усилията на съпредседателите не водят до някакви резултати. Не е необходимо да се водят преговори само за да се отчетат преговори. Важно е да се види пълно оттегляне от окупираните райони в Азербайджан. Връщането на вътрешно разселените лица в районите, от където произхождат. И възможност да се живее в мир. В Нагорни Карабах обаче живеят много арменци. Това е в основата на проблема, на конфликта между вашите две страни. Гарантира ли е напълно този автономен статут на Нагорни Карабах, който той има днес? Позволете също да кажа, че в района на Нагорни Карабах има арменци, но има и азербайджанци. Повече от 80 000 души са избягали, са принудени да избягат от района. И подхода на Азербайджан към решаването на този конфликт, както вече казах, е да се спазват правата и на двете общности, и на арменци, и на азербайджанци, които работят, живеят в Нагорни Карабах. Как виждате вие добрия и лошия сценарий от този конфликт сега, добрия и лошия изход? Нашия президент в много случай, както и в изказването си пред Генералната асамблея на ОНЕ, се обърна към международната общност, така щото да покаже, че наближава нова война. Международната общност е запозната. За съжаление, нищо не е направено, за да бъде спряна Армения. А сега Азербайджан трябва да прибегне към контрамерки, за да защити своите цивилни граждани и инфраструктура, спазвайки международното хуманитарно право. Ние имаме право на самозащита. Разбирам ви, но ситуацията на в Нагорни Карабах всъщност продължава вече 30 години или повече. Защо точно сега отново се случи това ескалиране на конфликта? Както през 2018 година се смени властта, се премина към една военнолюбива риторика. Започна поставянето на неоснователни условия, за да се започнат преговорите. Постави се условието за
преселването на арменски граждани, съпругът му премина през дълго военно обучение, синът му е там в момента, така че има всякакви опити от арменска страна да се води нова война за нови територии. Това е провокация. Аз ви благодаря за вашата гледна точка, послание Гарбадова, и всички се надяваме на мир в Нагорни Карабах. Благодаря. Социалните мрежи вече са част от ежедневието ни, но информацията, която намираме там, не винаги е достоверна. Налага се Фейсбук да затваря мрежи от фалшиви профили по цял свят, чиято задача е да манипулират общественото мнение и политическия дебат. Екипите, които се борят с фалшивите новини, имат само по 8 секунди, за да решат дали един пост е тревожен и заслужава проверка. Бивша служителка на Фейсбук наскоро разказа, че и се е налагало да взима сама много тежки решения, които засягат съдбата на чужди правителства или здравето на хората. По темата разговаряхме по-рано с Вени Марковски, председател на Българското интернет общество. Преди 2 години той участваше и в специалната експертна група на Европейския съюз за борба с онлайн дезинформацията. Вижте! Преди броени дни Европейския съюз обяви програма за финансиране на проекти, насочени срещу фалшивите новини. Те трябва да включват проверка на анализи, на факти и да са свързани с малки медии. Считате ли, че това е правилният, ефективният път да се борим с фалшивите новини? Да, това е един от начините да се борим с фалшивите новини. За съжаление, Европейската комисия обяви тази програма като нещо много малко. Мисля, че допускат 7 медии ще получат такова финансиране на стойност общо около 2 милиона евро, което е много смешно малко на фона на огромния поток пари, които се изсипват в пропаганда срещу Европейския съюз. Българското интернет общество, на което вие сте ръководител, наскоро имаше успешен проект, насочен срещу фалшивите новини за COVID. Разкажете ни малко повече за него. Какво постигна той? Ние получихме едно много скромно финансиране от фондация Интернет общество, която, разбира се, в интернет много хора веднага сбъркаха с Отворено общество, с която сума успяхме да организираме интервюта и популяризирането им в интернет. Интервюта с известни български лекари, експерти, анализатори на проблема с COVID-19. И успяхме да... Те бяха гледани тези видеоразговори между 30 000 до 90 000 човека. Някои от тях бяха гледани. Имахме интервю, между другото, с един от световните експерти в областта на фалшивите новини, Григорий Асмолов, който преподава в Кингс Колидж в Лондон. И успешна е програмата, успешна е кампанията. Отзивите на нашите приятелски интернет общества от целия свят са много позитивни, когато им изпратихме информация за получените резултати. Още дето стигнали сме до малко под 1 милион души в България, което е около 1/3 от всички ползващи Фейсбук в страната. Доколко социалните мрежи, най-вече Фейсбук, който е силно популярен, всъщност имат възможност ефективно да противодействат срещу такива манипулации на общественото мнение? Имат ли ресурс, имат ли пари, имат ли хора? Значи, самия Фейсбук, за съжаление, прави много малко, и самите социални мрежи. Фейсбук най-малко от всички всъщност прави. Твитър прави дори повече. Инстаграм, макар и част от Фейсбук, също прави най-малко, но Фейсбук като най-масово ползваната социална мрежа в България, за съжаление, отделя много малко ресурси за борба с фалшивите новини и дезинформацията. Особено когато тя е на български език, каквато очевидно в страната е точно такава. И ние сме се опитвали да привлечем вниманието им към този факт, че не може да имат служители, които знаят само английски език, които да преценят дали едно съдържание е дезинформация на български език или не, дали е клевета, обида и така нататък, но е много трудно това нещо да се постигне. Какво очаквате да е влиянието на Фейсбук сега в новата президентска кампания, която отдавна вече стартира в Съединените щати? В САЩ поне на този етап няма информация за подобни злоупотреби, каквито имаше преди 4 години с една фирма Cambridge Analytica, която беше взела данните на
десетки милиони потребители на Фейсбук и ми изпращаше реклами такива, които да повлияят на тяхната нагласа за гласуване. Но това не значи, че не се работи нещо в периферията на Фейсбук, така да се каже, и неща, които остават невидими за 99,9% от хората, но се вижда точно от тези хора, които биха се повлияли от някаква дезинформация във Фейсбук. За съжаление, обикновено, както и в случаите с истината и лъжата, най-вероятно ще разберем истината след година-две. Бързам да напомня, че Марк Зъкърбърг, основателя и собственика на Фейсбук, каза преди 4 години, че ако някой си мисли, че Фейсбук е повлиял на изборите в САЩ, той трябва да е луд, и само няколко месеца по-късно му се наложи да се извинява за тези думи. Благодаря ви за този разговор. Ще следим процесите в социалните мрежи и те са истински интересни. Управляващите центристи в Румъния излязоха победители в местните избори, които се проведоха през уикенда. Столицата Букурещ има нов кмет, математикът Никошор Дан от Съюза на две десноцентристски партии. Той победи досегашната кметица от социал-демократите. Кмет на Тимишоара, третият по големина град в Румъния, стана германецът Доминик Фриц, бивш началник на кабинета на германския президент Кьолер. Фриц е женен за румънка. Село в Южна Румъния пък избра кмет, който малко преди изборите починал от COVID-19. Името му останало в бюлетините и така Йон Алиман получил 64% от гласовете. А сега още една необикновена история от Румъния. Вижте най-малкото училище, до което не стига никакво превозно средство. Високо в североизточните Карпати, сред приказни гледки на недокосната от човека природа, живеят хората от село Курнатея. Едва 200 души. До тук се стига само пеша или на кон или магаре. Селото няма магазин, нито църква. Има обаче училище. Ана е учителката в него. Всеки ден изминава по 14 км пеша, за да дойде пред черната дъска. Обичам тези деца и правя това усилие, защото ги обичам. Трябва да се изкачвам, докато стигна до тук, но те са твърде малки и по-добре аз да вървя вместо те. Класната стая е само 12 квадратни метра, но събира всичко необходимо, за да се пише, чете, рисува, да се разпалва детското въображение и да се предизвиква детския ум. Учениците са шестима. Всички те работят много, за да помагат на родителите си, но все пак успяват да идват и на училище. Никога няма да се откажа. Работя тук от 2 години и никога няма да спра да идвам, защото обичам децата. В това малко училище обучението е само присъствено. Дистанционно не може да има, защото тук няма сигнал за телефон и интернет. Ток е пуснат едва преди 5 години. Целият свят на децата е събран в класната стая и донесен до тази далечна от света точка от тяхната учителка. С внимание следим и започваме да ви показваме пътуването на българските баща и син Стефан и Максим Иванови, които предприеха плаване с гребна лодка през Атлантическия океан. Те имат кауза, на която са посветили пътешествието си – да насърчават повече хора да станат доброволни донори на органи. Двамата пътуват вече 96 дни без прекъсване, като се редуват да гребат по 12 часа. Публикациите им във Фейсбук показват на хиляди последователи невероятни гледки от океана, както и предизвикателствата, с които те са принудени да се справят – бури, течения, технически проблеми. Техната цел в момента е Барбадос. Ще ви държим в течение и им желаем истински успех. С това аз ви казвам довиждане. Нашето съдържание е достъпно за вас и във Facebook, YouTube и сайта на БНТ, разбира се. А сега останете с България в 60 минути. До утре в 16:40.